Я да видим кой има тук. Ще свършим ли работа? Оха! Добре. Мое лично домашно производство кисело зеленце и свинско месце в буркан. Красота! На здраве на всички! Готово е да започне да къкри. Да му сложим малко олио така. Охо! Малко от зелевата чорбичка. Така. Оставяме го за около час. Час и 20 до 30 минути. Ще го проверяваме да видим. Докато зеленцето къкри, тук сме си подготвили мисълце и лук, морковче. Някой казва, че не се слага кисело зелен морков, ама аз се слагам и доматки. Слагаме една лъжичка мед да убие киселото от доматите. Даваме ми още 5 минути и ги смесваме. Точно 1 час къкри зеленцето. Готови сме. Добавяме червено пеперче. И малко кимьон. Който обича, който не обича, да не слага. И оставяме за още 20 до 30 минути. И сега, както са казали хората, черешката на тортата, аз казвам свинското на бади. Красота! Ето. Охо! Айде на здраве! Харесайте, споделяйте и се абонирайте, ако искате.